Здравейте, аз съм Нана. Аз съм Краси. Ние се намираме в Bit Motors и сега ще разгледаме заедно новия автобус. Хайде да видим. Какво виждаме? Първо имаме две Audi-та, SQ5 и S6. Краси, теб коя ти харесва повече? SQ5-то. По-височка е. По-удобно, абсолютно. Да. И аз падам повече по джиповете. След това имаме Volvo XC90, още едно Audi A6, имаме един Mercedes A-класа и Audi трета серия. Имаме и Nissan. Всички тези коли са закупени за наши клиенти. А Краси, ти какво мислиш? Защо купуват толкова много коли от Америка от нас? Как защо? Защото се спестява между 30 и 35% в сравнение с цената в България. Да, много е изгодно според мен. А ти поръча ли си твоята кола? Ако не, очакваме те Bit Motors BG.